Народното събрание. Там е Настимир Ананиев от Продължаваме промяната. Господин Ананиев, здравейте. Здравейте. Малко преди разговора с вас правих интервюто с други двама депутати, които ми казаха, че изборният кодекс не е в днешния дневен ред и че явно някакъв, според тях, нали, са се вразумили от така наречената хартиена коалиция политиците и са се отказали поне за сега, отложили се го. Какво се случва обаче? Даже напротив, тяхната арогантност и наглост става все още по-голяма. Преди малко входираха изборния кодекс отново да го гледаме и отмениха парламентарния контрол. Всъщност това, което е най-важно в момента, парламента да упражнява контрол върху служебния кабинет, който знаете, че когато няма парламент, те всъщност нямат никакъв контрол. Те беше отменено пак от ГЕРБ. Според мен крият, може би, служебните министри. Аз лично имам конкретни въпроси към Иван Шишков, които от 7 седмици не мога да ги задам, защото те за втори път отменят парламентарния контрол. Искате да кажете, че министрите дойдоха в парламента и после обратно по колите и се върнаха в кабинетите си, така ли? Да, видях министри, които имаше в парламента. Въпросът е, че се отменя, за да може силово да бъде наложен изборния кодекс. И нека нещо друго да ви кажа. Насякъде по медиите виждам заглавието за връщане на хартиената бюлетина. Всъщност, тук имаме завръщане манипулациите на хартия, защото предложението е, когато гласуваш на машина, всъщност след това някой да брои. Това го знаем, господин Ананиев, достатъчно много се говори през последната една седмица. Не, не е достатъчно. Хората си мислят, че имаме проблем с хартията. Ние нямаме проблем с хартията. Имаме проблем с надписването на протоколите, имаме проблем с подмяната на бюлетини в чували, които се носят, и след това промяна на гласа на гражданите. Нямаме проблем с хартията. Така е, няма какво да имате проблем с хартията сама по себе си, това е ясно. Моля ви, обяснете какво се случи в последния един час, така че тази точка да бъде внесена извънредно. Знаете ли... Очевидно, че имаха план за това нещо. Тя беше предложена първо от Десислава Атанасова в нарушение на правилника за пореден път. Вчера беше нарушен правилника многократно от водещите на събранието. Уж сме избрани председател на Народното събрание, господин Рашидов, който си тръгна и вместо да води тази важна точка, той го отстъпва на Желязков и на Цонев, които нарушават правилника, не следват самия правилник и силово се опитват да наложат този дневен ред, който не е дневния ред на обществото. За нас е важно минималната работна заплата, за нас са важни пенсиите на хората, няма внасен бюджет, за нас са важни подпомагане на малкия бизнес, на вчера ви отстраниха, да се справят в тези кризи. Вчера бяхте отстранен от господин Цонев от заседанието, днес как ще се държите? Ще се държите ли прилично, ако може да се пошегувам така? Заседанието вчера, ето и това по медиите пак не беше казано. Имаше наказание, след което бяхте върнат обратно, да. Но бяхте отстранен временно. След като искахме да се спазва правилника и около 20 човека излезахме на трибуната, господин Цонев от ДПС, ДПС мен не ме харесва, тъй като аз не си имал чест срещу тяхното скрито управление в държавата, наложи точно на мене това наказание, което после отмени, защото знаеше, че не е прав, а ние искахме да се следва точно буквата на правилника, където пише, че когато народен представител поиска процедура, тя трябва да му бъде дадена веднага. На нас не бяха отказани множество процедури, защото искахме да се следва правилника и законът, но ГЕРБ и ДПС с помощта на БСП, които се оказва, че БСП отвориха възможността за изборния кодекс, само говорят за социални политики, но първият закон, който ще мине на две четения, и то важен закон, е изборния кодекс. Днес как ще действате? Ще пробвате ли? Днес как ще действате? Ще пробвате ли процедурни хватки, за да може да се отложи в крайна сметка приемането на изборния кодекс? Знаете ли кое е интересното? Че тя ги е страх зализът да ги завари в Народното събрание, за да почувстват народната любов и да видят какво мислят хората за тях. Гледат около 2-3 часа да свършват дебатите за обсъждане на изборния кодекс. И вие какво ще направите? За да го приемаме. Ние ще защитаваме честния вод, ще защитаваме опита за преврат срещу демокрацията. Имаме становище по различните предложения. Даже ГЕРБ вчера, видяхте, се отказаха от част от предложенията си, но не от най-важното това. Всъщност, хората ще броят, а не машината. Няма да има памет в машините. Защо не използваме паметта в машините като контролно за това, което пишат хората? Добре, благодаря ви, господин Ананиев. Хората ще пишат това, което искат. Благодаря ви за този разговор. Сега ще видим
имат трибунка в този един момент на Демократична България, какво има да кажат? Своята подкрепа за този приоритет.